Гери, разкажи ни за мъжете в твоя живот, за мъжете като цяло. Интересно ми е да знаем. Какво мислиш ти? Мъжете в моя живот не са кой знае колко много. Те всички така казват. Да, обаче моите се броят на пръсти все пак. Мога да ги изброя, но трябва да се замисля малко. Какво да ти кажа? Влюбвала съм се не повече от 4 пъти. Най-много. А колко още не си се влюбвала? След като с 4 пъти си се влюбвала. То остана само един пръст на едната ти ръка, да. Сега. Говоря за силни чувства, наистина. Нещо не лъжеш. Не те лъжа. Добре. Това са... Сега имало винаги някаква любов, което е било всъщност увлечение, мислиш си, че е любов и накрая след един месец осъзнаваш, че абсолютно нищо не е. Има ги много моменти такива в живота на всеки един човек, било то мъж или жена. Какво да ви кажа за мъжете ми? Моите мъже в моя живот са едни много обикновени момчета, които съм си намирала някакви явно общи интереси, привличане и така нататък. Тогава какви мъже те привличат? По принцип, или са те привличали? Какви мъже? В началото сме привличали тип мачо. Такива от сорта на Антонио Бандерас, визия, по-сериозни, по-олегнали. Била съм с спортисти, с момчета спортисти, била съм и с интелигентни момчета, с всякакви всъщност. За мен в една връзка е важно да обичаш човека, независимо какъв е той. И аз мисля, че съм успяла да обичам хората, изживяла съм разделите и така.